Госпожо, как се казвате? Казвам се Татяна Каменова Христова. С вас провеждаме лечение от няколко месеца. Повече от половин година. Повече от половин година, да, 5-6 месеца. Диагнозата ви беше карцином на бял дроб от десната страна. Горе карцином високо. С метастази. Да, горе високо. И точно къде, не знам, в дясна страна пише. Дясна страна. Така, бях много зле. Бяхте много зле. Предлагаха ви даже операция. Предлагаха ми операция, скенери правих, оказа се, че има тумор. Трябваше да легна да ме оперират, отказах. Всичките предложения от лекари отказах, дойдох при вас. Пихте билките. Изпих билки, капсули. И получи голямо подобрение. Как се чувствате сега? Чувствам се много добре. Да. Много добре се чувствам. Имате сили, имате енергия. Имам сили, имам енергия, не съм отпаднала. А, така, дишането. Дишането е спокойно. Сутрин лека кашлица някой път. Шерп но добре. Това е сравнение много добре. Много ти благодаря.